prieteni, tragi Bazba Arena, imah коледен концерт. И бях танцувала два танца. Единия се казваше Принцесите и Розата. А пък втория? Другия се казваше Прекрасната Ферия. Ферия. Аз бях Барелина. И ще ви покажа сега коледни снимки от концерта ми. И видео. И видео, разбира се. Ето, сега ще ги види. Thank you.
приятели. Надявам се да ви е харесал моя концерт. И много се надявам да поставите лайк, да се подпишете за канала Далия и Анабел. Абонират. И да се абонирате. И разбира се и лайка в сайта, където тук долу. И също и към банката. Чао, чао! Чао, чао!